Днес няма да следвам стриктно Евангелието, ще се верна една стъпка назад. Ще се верна към по-ранна сцена. Сцената на Благовещението на пръв поглед изглежда красива, почти като приказка. Ангел, светлина, думи за благодат, за избраност, за големи обещания. Лесно е човек да се възхити, но днес нека опитаме да погледнем по друг начин, от нашата гледна точка. Много земна, много човешка. Нека за момент оставим на страна всичко извънредно в Мария. Нейното зачатие без первороден грях, нейното особено избиране, цялата тази сфера, която принадлежи на богословието и на тайната на Бога. Защото в тази сцена има нещо, което не е свръхестествено. Нещо, което е достижимо и за теб, и за мен. Аз съм отец Кшиштоф, аз съм капуцин, живея в високите австрийски Алпи в долината Штанцертал. Тук близо до небето, в главата ми идват добри и важни мисли, и тези мисли ще намериш в моя подкаст «Я В нощта от петък срещу събота има винаги нов епизод, каня те сърдечно. Мария е млада жена. Тя живее в един напълно конкретен свят, в една твърда реалност. И изведнъж чува думи, които от човешка гледна точка не са приятни. Ще заченеш, ще родиш син и това ще стане по начин, който никой няма да разбере. Нека спрем за момент. Какво означава това на практика? Означава риск да бъде обвинена в прелюбодействие, означава обществен срам, означава отхвърляне от хората, означава дори риск за живота. Защото законът е бил безпощаден. Жена, която забременее извън брака, е можела да бъде убита с камъни. И най-важното, Мария знае, че няма никакво човешко доказателство за своята невинност. Тя знае какво се е случило, но само тя, никой друг. Това не е история за удобство. Това е история за доверие в ситуация без изход. Мария задава само един въпрос и това не е въпросът «Защо аз?». Тя не пита как ще го обясня на хората, тя не пита какво ще стане с мене, тя констатира един факт – не познавам мъж. И чува отговор, който е още по-труден за разбиране. Светия Дух ще слезе върху теб. И тук е решаващият момент. Мария не пита как. Тя не иска план, не иска график, не иска защити, не иска гаранция, че всичко ще се подреди. Тя казва само, нека ми бъде според твоята дума. Това не е изречение казано в възторг. Това е изречение казано в темнината. Без да знае как Бог ще реши това, без да знае каква цена ще плати. И сега трябва честно да се зададе въпросът. Мога ли и аз да се доверя на Бога така? Защото нека погледнем ясно. Какво има Мария, което имаме и ние? Тя има Светия Дух и ние го имаме. Тя има вяра и ние я изповядваме. Тя има покана от Бога да се трудничи с Него и ние имаме тази покана в нашия живот. Но много често ние искаме да се доверим на Бога само ако всичко е ясно, всичко е сигурно,
няма срам, няма загуби. А Марија се доверјава тогава когато всичко сочи кон проблеми. В тази историја, разбира се, има сврхестествено измерење, чудото на зачатието и действието на Бога, тајната, но има и едно напълно човешко решение. Много реално, много конкретно. Да предадеш живота си на Бога, без преговори. И това е возможно. Това не е теорија. Имало е хора, като са могли да се доверят като Марија, Свети Франциск од Асизи, којто се отказал од всичко и не знаел од какво ще живее утре, Света Тереза од младенеца Исус, којато е заложила всичко на една карта, доверието. Свети Максимилијан Марија Колбе, којто се е доверил на Бога чак до оддаване на живота си, и сестрите клариски капуцинки на Суматра в Индонезија, коите основават манастири без пари, без земја, без сигурност, с вярата, че ако Бог иска нешто, тој ще се погрижи. Возможно е, но само тогава, когато вярата не е теорија, а решение. Роратите ни учат днес на един много прост въпрос. Вярвам ли наистина, че Бог може да се справи с моя живот, дори тогава, когато аз не знам как? И Марија ни показва, че не е нужно да разбираме всичко. Не е нужно да имаме всички одговори. Достатъчно е да кажем: Боже, доверявам ти се. Прави каквото искаш, предавам се на теб. И това е светлината, която палим на роратите. Не сентиментална светлина, а светлина на смела вяра, която може да се доверява и в темнината. Амин.